Case IH разширява своето портфолио от трактори в мощностния диапазон от 55 до 115 конски сили, възраждайки легендарната серия Farmall. Световната премиера на новите серии трактори Farmall U, Farmall C, Farmall A се случи пред водещи аграрни медии от цяла Европа в Швейцария в края на юли месец. Така името Farmall, имащо дълбоки корени в историята на Case IH, се връща на преден план в земеделието. Компанията стартира новите си линии трактори под известното име Farmall, поради факта, че новите модели имат същите качества като здравина, комфорт и икономичност, което беше демонстрирано и доказано по време на тяхното представяне. Farmall U серията е изцяло нова разработка, проектирана да бъде подходяща както за малки стопанства, така и като помощен трактор в по-големите стопанства. В допълнение, в новия дизайн Farmall U серията е оборудвана с изцяло нов 3,4 литров двигател с Common Rail система за впръскване на горивото, турбокомпресор с интеркулер и EGR система за обработка на изгорелите газове. Трансмисиите могат да бъдат съобразени в съответствие с предназначението на трактора, като трансмисията 12x12 с Power Shuttle е стандарт за всички модели. Farmall C е напълно нова серия трактори, обхващаща диапазона от 55 до 75 конски сили, предназначена за животновъдството и обработка на специфични култури, където компактността и ниското тегло са необходимост. Той разполага с впечатляваща маневреност, изключително съотношение тегло-мощност и впечатляващи хидравлични характеристики и превъзходна видимост към основните работни зони. Мощността при Farmall C се осигурява от 3,2 литров 4-цилиндров двигател Fiat Powertrain, който има компактна форма и отлично съотношение тегло-мощност. При разработването на новата серия Farmall C, инженерите на Case IH са се фокусирали върху максималния комфорт и ергономичност за оператора. Подът на кабината е напълно равен. Новаторската конструкция на покрива на кабината с вграден прозорец дава оптимална видимост при работа с челен товарач. С 6 нови модела с мощности от 65 до 113 конски сили, Farmall A, серията на Case IH, предлага от своя страна по-голяма гъвкавост и по-богат избор в този мощностен диапазон, като се отличава със своята универсалност и използване в стопанствата. В сърцето на Farmall серия A са монтирани модерни 3,4 цилиндрови Fiat Powertrain двигатели с турбокомпресор, оборудвани с система за рециркулация на отработените газове, отговарящи на настоящите стандарти за вредни емисии. Здрави и компактни, техните характеристики включват бързо покачване на въртящия момент, което означава по-малко смени на предавките, по-висока ефективност и нисък разход на гориво. Серията разполага с широка гама от трансмисии, като стандартът е 12x4 механична и 12x12 с или без Power Shuttle като опция, която е по-подходяща за работа с челен товарач. Тези трактори се отличават с впечатляваща маневреност, като радиусът на завиване при Farmall A е само 5,10 метра, което заедно с компактните размери дава възможност за лесно маневриране в края на полето. В обобщение, след демонстрациите и тестовете на полето, на които присъства и екипа на Трактор БГ, стана ясно, че това са многоприложими трактори с мощни икономични двигатели, множество функции и спецификации с цел да бъдат по-лесно приспособени към различните изисквания на фермерите.